Окей, хора, здравейте, аз съм Чефо и продължаваме с поредицата за домашно студио. В предишните части се запознахме с това как да включим китарата, какви ефекти да използваме наши външни, какъв безплатен софтуер може да намерим и какъв платен. И ето, след като инсталирахме вече Ableton, изтегляли сте си я, платили сте си, обикновено има коментари от там, откъдето сте го изтеглили, как се инсталира, какви точни стъпки се следват. И след като направите това, трябва да се направят някои неща по програмата. Ableton, както се отваря. Така, първото нещо, което трябва да направим е някои настройки, Options, Preferences, Audio. Тук е нашият аудио драйвер. Аз използвам ASIO for All. Той е абсолютно безплатен. Може да си го изтеглите от страницата на ASIO. Пишете в Google ASIO for All и стигате най-последната версия. Не бета, а просто най-последната версия. Инсталирате го, отваряте на много софтуера. Какво представлява ASIO? Това е пълен или по-скоро е драйвер към вашата звукова карта, който ви помага да извлечете малко по-добър звук и да контролирате някакви неща по картата. Така, след като го отворите ASIO, трябва да го откъде, Hardware Setup, така, ASIO, Hardware Setup и OK. Така, цъкате на Advanced Option. Или ако е по-малко плюс. Тук са всичките кодове изходи на вашата звукова карта. Вие трябва да включите, тези са изключени, ако го натиснат, те го включат. Трябва да изключите всичките първо и после включвате. Трябва да включите Output. Това са вашите клони, които трябва да са включени в компютъра. Output и включвате също и Line In. Вече зависи дали е Rear, т.е. отзад за компютъра, или е Front отпред. Използвайте задния син вход. И ето, след като всичкото е включено, окей, имам звук. Така. Друго, което трябва да се направи. Трябва да отидете на File Folder, Plugin Sources. Казах предишен път за DST плагините, това са едни виртуални инструменти. Трябва да селекнете папката, в която са ви DST плагините. Случаят при мен те са ето тук, DST. Ето тук пък са ми различните DST плагини. Обикновено когато инсталните DST плагини, той се слага веднага там едно файлче, една папчица, пише на нея DST с две зъбни колелца. Ако вие в папката на DST плагина влизате вътре, примерно ако е Drummer, намирате папката в компютъра си, копирате DST папката и я пействате където искате във вашия компютър, но после задавате ето този фолдър къде да е. И цъкате Rescan. Окей. Това е Ableton Live 9. Така, тук виждате е информацията, т.е. където и да поставите мишката, веднага да излиза информация за какво става въпрос или какъв е този. Какво ще дай като натиснете. Така, имаме два люка на Ableton. Един е Arrangement, а другия е това е Arrangement, а това е Session. Ще започнем с Arrangement. В момента имам един трак аудио, MIDI и ще направя още няколко аудио. Дясно копче, Insert Audio Track, Insert
Insert Audio Track, където е мисля мога да направя или Ctrl T, така, излично много аудио трака. Се селектирам MIDI трака и натискам Delete, просто ще го махна. Така. Ето тези тук топченца казват различни функции. Изкарваме абсолютно всички. Да не се съгласи с мен. Така. И виждаме, това е аудиотрака, на който ще запишем нашата гитара. След като сме направили опциите на саундкартата и чуваме звук, гледаме следното нещо. Тук трябва да е колко канала? Един. Октавата е множество. Селектирам един. Каналът ми е включен. Включ. S значи соло, т.е. чувам само този канал. А това е за записване на този канал. В момента съм на монитори. Ето виждате тук отдолу. Веднага ми изписва за какво се използва всяко столче. Ми е ОК. Тоест, когато удрям по китарата, забрал съм. Но дръжте го на ОК. В противен случай, когато записвате, ще чувате това, което се записва, а то понякога идва с закъснение. Това не го казват, но това закъснение или така нареченото latency е малко гадно. Защото примерно аз удрям на китарата, а записът ми за малко закъснение. Ето това е latency. Това го правим от две места. От буферът, аз си буфер size, мен е на 512 и бъде добре. И от тук имам driver error compensation. Тоест, когато записвам и ако имам закъснение от момента, в който удрям и звука, който се чува, трябва да му дам плюс или минус. За това ще говорим друг път, но принципно при тези настройки 33,2 милисекунди при мен бъде добре. Стига съм затворил всички други програми. Окей, let us. Така. И нека да запишем нещо. Удрям стоп, за да ми отиде курсора в начало. Ето това жълтичкото ми е курсорчето, което вътре. Тъкам стоп. Натискам да запише този канал. Запише главното. Аз, 2, 3, 4. Така. И какво забелязвам? Ще го върна от начало. Забелязвам, че ми е прекалено силен канал. Как го забелязвам? Примерно да ударя с китарата така и виждате, че веднага става червен. Ако са приглушени струните, става червен. Това означава, че преминава нивото. Това е прекалено силно. Трябва да го намаля, трябва да намаля китарата си. Отивам в настройките на звуковата ми карта и я намалявам. Така, да видим сега. Сега нивото е по-добре. Ляво копче върху записаното, дели, изкривам го, махам. Стоп. И записвам отново. Окей. И го записах. Добре, вече имам един аудиотрак. Я да зумна навътре. Ето тук нагоре, когато дадете, може да издържаме с ляво копче и зумваме. Така. Искам и това искам да го махна. Стоп.
Цъкам върху трака, натискам Ctrl-D и го копирам няколко пъти. Така, тази линия отгоре, която може да се мести, е за постоянно loop switch, т.е. това ще се повтаря постоянно и постоянно. Така, нека да запиша и още няколко трака. Съдваме ритъм китара, натискам стоп, да запиша този канал и ще ги прибера. Стоп. Записваме 3, 4, раз, 2, 3, 4. Избирам единия, избирам другия канал да тръгне, директно записвам. Да кажем, сега се получиха няколко трака. Чуем цялото. Но един се чува по-силно, друг по-слабо. Странно. Така, да отидем на следващия ни look. Или, т.е. на Session View. Ето тук са ми отново каналите, но тук можем малко да ги разбутаме. Така, примерно първия, малко по-тихо да се чува. Този последния определен. Общо взето ще намаля всички до 6. Минус 6. И мога примерно един да го пусна се чува отляво, другия отясно. Спирам, пускам. Ефект. Аудио ефект. Може да сложим топ, корус на втория канал, пащам ефекта, драгвам го долу, мишката ми позволи. Мишката не иска. Добре, тогава тук имаме готов реверб. Малко тук, малко тук. Не бях селектнал клип. Нещо не иска. Добре, както ще иска. Така, пълно сложим. Само този канал.
ефекти. И ако искам, сега ще изтрия нещо. Или всичко. И ще си запиша друго. Окей. Съм този канал. 3, 4. И виждате, спирам го точно накрая. Спирам го записвам. И така, хора, както виждате, не е много трудно да се случи цялото нещо. Делитвам всичко, delete, delete. Така, нов project. New, няма да го сейвам, ще изтрия всичко, което съм писал до сега. Delete. New. И така, това ми е новият проект. Окей, след това, ако искате да сейвате нещо, файл, Save Live Set, изберете си къде да сейвате. В коя папка. Примерно, ако искате да експортнете това, т.е. вашия трак, примерно да пише нещо на бързи, това е стоп. Каквото и да е. Файл, експорт аудио файл, мастер канала, главно всичко където отива. Трябва да е добре да е на Wave. Защо? По-качествено е от MP3. Всичко останало, sample rate, bitrate се остава. Експорт, избираме къде, на десктопа, десктоп, десктоп, сейва, на десктопа. И принципно трябва да се чуе, но в моя случай не се чува, защото записвам т.е. пункта. Така. Сейват си проектите и всичко е наред. Да, докъде стигнахме? Научихме как и къде да си включим старата в компютъра. Без да използваме каквито и да е други устройства. Тоест това е най-простия, най-ефтиния начин. Няма по-ефтин и по-прост начин от това. Тоест трябва да един преходник и сте в компютъра. Друго какво научихме, трябва да сме включили колонките, за да чуваме звукът. Трябва да направим някои настройки. Саунд картата, трябва да си инсталираме софтуер за аудиозапис, да видим неговите настройки, всичко да бъде направено. Също друго много важно, но това ще говорим нататък, е нивата, на които се поставят различните инструменти, какви ефекти да се слагат и това ще говорим нататък. В следващото видео вече ще започнем наистина сериозната работа. Ще бъдете с мен, ако искате, в създаването на една чисто нова песен, в целия процес. Какви инструменти се слагат, какви DST плагини се използват, какви мелодии, как да го направим. Бъдете с мен в създаването на една цяла песен.
Благодаря ви, хора, за гледането. Ако това клипче ви е харесало, like it. Ако искате още нови свежи клипове по темата, моля ви, пишете ми, subscribe and yeah, things like that. Така, ако имате въпроси, пишете ми, ако искате, имате нужда от информация, влезте в блога ми. Там съвсем скоро ще излезе всичко написано с още пикантни подробности от това как се създават различни тракове и как се работи въобще. Окей, хора, благодаря ви за гледането. Чао!